Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че ще спести на Европейския съюз митата върху стоманата и алуминия, ако съюзът се откаже от бариерите, които издига пред американските стоки. Огласените от Тръмп мита от 25% върху стоманата и от 10% върху алуминия се оспорват от европейските и от други търговски партньори на Съединените щати, като Япония. Те обаче не бяха удовлетворени от разговорите в Брюксел в събота. Европейския съюз, чудесни страни, които се отнасят зле с Съединените щати в търговията, се оплакват от митата върху стоманата и алуминия. Ако те се откажат от ужасните си пречки и мита върху американските стоки, ние ще се откажем от нашите. Ако ли не, ще въведем мита за колите и за други стоки. Справедливо! Това гласи твитът на президентът. Европейците изразиха разочарованието си пред постоянния търговски представител на Съединените щати Робърт Уайтхайзер, който беше в Бруксел за отдавна планирана среща с европейския комисар за търговията Сесилия Маумстрём и японският министр на економиката Хироши Гесеко. Дискусията беше откровена, но не получихме яснота за процедурата за освобождаване и следващата седмица разговорите ще продължат, съобщи Маунстрем след срещата. Междувременно министърът на финансите на Съединените щати Стиван Нучин заяви, че ако съюзниците от Европейския съюз искат да избегнат вносните мита върху алуминия и стоманата, трябва да отделят повече средства за отбраната си в рамките на поетите ангажименти в НАТО. Президентът ще обмисли изключения от тарифите, но иска НАТО да получава повече пари от европейските страни, уточни Нучин, цитиран от вестник Вашингтон Таймс.